И здравейте всички, аз съм Провоки и днес ще цъкаме малко Майнкрафт. Това е, отново почваме поредицата с комп, хора. Защо лагва? Защото снимам в момента. Опа, ето го скина. Лагва, защото снимаме, иначе Майнкрафт ви върви идеално, хора. И се върви много хубаво, пробва го. И върви много яко. Така, братни са, са минима плейбос. Аз понеже, мип мап, тук е. Фенси. Мама ти деба! Ще върнем като оправим това, хора. И тук сме, хора. Пак лагва, бе! Хора, искам да оправя лага. Фенси, фаст. Така. Аз съм махнал всичко, докато с ние ми лагва много. И това ще цъкаме, хора. Знаете, хора. Не. Ще цъкаме Skywars. Отново почваме игрите с комп. Тук. Ама защо хора като влезем в различно и винаги ми сменят сника? Скина. Цъкаме Skywars. Като говоря силно, ще чувам много, много, много силно. При вас се чувам много силно, аз пробвах. Даже не си взимайте никога такива шалки, хора. Направиха ревю на тези бокуци и защо не се чуват. И това само за пас, това нищо друго не прави. Те са бокуци, нищо и защо не се чуват. А ние играме, ние тук седиме. Така, имаме бутушки, имаме тук. О, лапис лазури, това не ми трябва, хора. Чакай. Това го връщаме и това взимаме. Така, так. Брат, тук няма ли още едно? Тук няма ли още един чест, хора? Момчета, ще пази маре, давай. Аре газ, бате, аре че тия че ни бие тук, ма. Има малци, има манико, ма. А то много, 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 много. Ема неговата мама, дева. Ах. Моля, липнем там, а. Не се знае, what? О, that's incredible. Майко, майко! Аз съм опнат! Яко съм опнат! Така, тук деветката, тук. Стори металата е така. О, бата, аз имам, не ми трябва! Е, най сбора, ама това не ми... Бате, тоя какъв е, бе! Това не ми трябва, това ако е за свипнес, не ми трябва. Али, взимай си го, епи си, майка. Това ще стигнем догоре. Молите. Йес, бе! Тук е, когато си бук, бе! А ние чуваме ли се от Майнкрафт? Усили сме вкуна макс, но и защо не се чува нищо. Тук лагна за момент, не знам що. Честове къде има, аз не знам, нищо не виждам тук. То тия честове са невидими. IP ще имаме долу в описанието, ако го намеря. Фак, тук нека бук, няма ли това примерно. Има малико ма, има маци ма. Тук няма, бата, тук няма честове, за какво си изкъпих стона? Ако стигне, стигне. Ако не, ич му не. Ич ми не, де. Бате, защо бе? Вие курвци! Дед мама! Фак, дед, фак, дед, фак, дед, мама, фак. Чил, лан, гоу! Ту-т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 у! Ойта мама, свършиха ми. Какво става, бе? Бате, сега като не е бог, че какво правим, хора? Не имаме ли? Бате, тим! То мое ли, бе? То мое. Нямам бог, че е секси, нямам бог, бе. Ама курлио. Де има секси, ма, ела тук, ма, нямам бог, че да. При мене, ма. Ела, това не, ма. Влез ми, мишка. Мишка. Тема, аз съм тема. Тук има ръка бук. Лагва ми, не мога фанем нищо. Окей, не никой. Мен ми лагва за страх, бе, като снимам клип, защо ми лагва, бе?
Защо? By the way, защо fucking колак винаги? Снимам, ще имам клип. Преди същото е било. Винаги, ама винаги! Така. Тука няма никой май. Или има. Не знам. А там, там има никой. А, фак, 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 you're not fucking dead, motherfucker! You're not fucking dead, motherfucker! Shut the fuck up, man! Suck me, dick, motherfucker! Fosek me, ta! Fosek, fosek me! Dai, swagi, swagi, swagi! Upočki! Suprema! Ta! Obier всичките bukuci tuka! To na mene mi trati izopšto! А, вие при мен искате... А, то, то, ли... А, е, то, как те ме е видял, то смисля, че аз съм тим с него. Па ти ненормалника, то как го изведох тука. Цепи главата. Хора, аз съм мега, аз съм мега оп тука. Това ще ги избием тука. А, влез ми мишки. Искам да ме дойдат още. Искам да ги цепим с лъковете, хора. То, хора, къде има бетона, остана, хора. Не ми трябва още и да беги от тук стоя. Та отивам до на този остров, да видим някакъв чест тук трябва да има все нещо. Това не е буклук, да не ми дава в гръб само, че... А, тук чест няма... А, има чест. А, неговата мама. А, е визи... Фузей! А, ли! Е, бъл, си е мамата. Визибилити? Как няма да изпием, мама, курви? Към мен ли е тръгнал? Знаете какво хора, аз тръгам към мето. Тръгам към мето. Ето, ето така, бре! Ето така! Прави винаги, бе! Винаги прави така, бе! Знаете ли какво хора, това ще отмем, че гледа този клип, си ми следващия път. На няма път ви харесал, а у ние се харесал клип. И да, скоро, айде!